Училища за пример е една голяма общност, в която сме включени и ние, Обединено училище Христо Ботев, както и други училища от цялата страна. Тази общност ни помага да се подкрепяме взаимно, да обменяме опит и да споделяме добри практики. Важно е училищата да прецизират своето време, когато кандидатстват по програма училища за пример и да осъзнават своите задължения, тъй като тук не става дума просто за едно обучение извън контекст, а за двугодишна програма, за цялостно обновление, за цялостна система, нова поставяща ученика в центъра на фокуса. Мотивацията, която имахме за включването ни в програмата на училища за пример, е свързана с развитието на ученика. Децата да мечтаят извън хоризонта на мечтите си. Програмата ни помогна да изпълним нашата визия в тази посока. Да покажем на останалата част на света как в едно училище, примерно, може да се изучава японски език. Нашите деца с уменията и знанията по японски език участват в състезания по ораторско майсторство, демонстрират сценки, изпълняват песни и показват как може в едно малко училище в село Цонево да мечтаят и да си изпълняват мечтите. Както знаете, често учениците от малките населени места са притеснителни и не са уверени в себе си. Това се промени, след като нашите ученици се включиха в програмата Училища за пример. Те станаха по-самостоятелни, по-инициативни, дават си обективна самооценка, идват с желание на училище, искат да се развият. Учениците свикнаха с това да бъдат в центъра на образователния процес. За мен ученика в центъра означава да бъде активната страна в учебния процес, да работи в екип, да изследва, да си сътрудничи с учениците си. Един от най-ценните инструменти за мен в програмата Училища за пример е именно възможността за взаимодействие с ментор, защото в работата, в програмата често имаме нужда от напътствия, от уверението, че се движим по правилния път, разбира се, от качествена експертиза, от съвети, какво можем да подобрим, какво да надградим и как да надскочим собствените си възможности с фокус ученика в центъра. Още от първия ден на участието си в тази програма ми направи впечатление високия професионализъм на екипа на Заедно в час. Нашият ментор абсолютно винаги се отзоваваше, когато имахме нужда от него. Даваше ни насоки, даваше ни съвети. Според мен всички учители, които са в тази програма Заедно в час, не са хора, които само наливат знания в учениците, а са хора, които възпитават ценности. Ние упражняваме рефлексия. Децата, аз нямам възможност да говорят. Обсъждаме в началото и край на часа кой как се чувства. Една от силите, която най-често аз използвам, това е уважението, загриженост и това те да си помагат в часовете. Колегите, които определихме да се включват в програма Училища за пример, са тези колеги, които имат силна вътрешна мотивация и желание да покажат ученика в най-добрата светлина. Включих се в програмата Училища за пример, защото вярвам, че всеки ученик има потенциал, който трябва да развие. Стига да получи правилната подкрепа и внимание. Вярвам, че програмата дава точно това. Дава възможност на всеки ученик да развие своя потенциал. Работата с ментора често ме предизвиква да изляза от своята зона на комфорт. Като част от лидерския екип се налага да давам обратна връзка на наблюдаваните колеги от педагогическия екип. В това малко се усещам неуверена, но с помощта на ментора често успявам да надскоча себе си, да надградя обратната връзка по начина, по който съм ме предоставила на предишното наблюдение. Разбира се, ментора ми помага и със своята експертиза и с различната перспектива, която ми дава при съвместните ни наблюдения. Така че в това отношение смятам, че наистина подкрепата е много ценна. Освен това, ментора винаги е на разположение с ресурси, които ни предоставя по различни теми и всячески се стреми да облегчи работата ни. Преди да вляза в програмата Училища за пример, бях много самокритична, което много ме захабеваше. Тя ме накара да бъда по-реалистична, накара ме да бъда по-обективна. Успях да извлека за себе си силните и слаби страни и да надгради върху тях. Влизайки в програмата Училища за пример, човек се чувства несигурен от новото, което го очаква, но в същото време пък очаква се интерес предизвикателствата, които му предстоят. Бих дал съвет на училища, които са от нашия калибър, така да се каже, да кандидатстват смело.